и днес ще играем Roblox Escape Running Heads. Надявам се да ви хареса това видео и приятно гледане. Влизаме и да, в момента ще ви показвам как се играе, нещо такова. Мале. Не съм я играла от много време и ако съберем под това видео 50 лайка или много искате в коментарите пишете, ще снимам как ставам аз главата. Ето. Пишете в коментарите дали искате и още какви игри искате още да снимам. Като почнат така да ме гонят. Проблема е, че понякога забравям на къде е пътя. Не е тук, а е там. Не. Добре, това доста сложно го минавам, но ще се пробвам от първия път и успях. Така. Трябва да накараме голямата глава просто да ни заобикаля след нас, да може да ни е по-лесно. Стълби. Не. Добре. Казвам ви, не съм я играла от адски много време, така че съжалявам. Може някои неща да не губя, защото принципно рядко я играя. Между другото, вижте какъв готин скин имам. Пишете дали ви харесва. Ще се радвам, ако напишете в коментарите дали ви харесва скина ми. Глава. Така, знам, че тук се прави така, запомнил го, просто виждате ли има ни като дупки и през тях трябва да... тук е много гадно. Така. Добре. Не. Как можех да го забравя? Наново. И тук вече знам, че е напред. Само напред. Така, минаваме насам. Тук има ли глави? Няма. И ето вратата най-накрая. Преди тук нямаше глава. Опа. Доста дълго време ще го минавам. Не съм добра в паркурите, но ако искате да снимам паркур, ще го снимам заради вас. Не. Ама много е сложно тази глава, така че по-добре да изчакам. И след толкова много време най-накрая успях.
Просто в паркурите, където те гонят, не съм много добра. Тук мисля, че беше насам. Така. Има ли го тук? Май няма. Или има... Бегаме. Добре. Бягайте. Така, сега ще минем от тук. Ще направя така. Опа. А тук откъде се минаваше оттам? Страна грешно. Не. Ще ме убият. Или няма. И успях. Слава Богу, успях. Тук мисля, че нямаше глави. Надявам се. Не, имаше. Имало е глави. Добре. Да, чак. Има си глави. Внимателно ходим и ги прескачам. Надявам се да няма още. Добре. И тук е много сложно. Добре, айде да направим, да видим дали ще мина рекорд, дали ще направя. Няма да стане от първия път. Я да видим от втория път. Даже от втория път. Май трябва пак да изчакате. И вече отиваме на стадия 4. Това е лесно за сега. Не е толкова сложно. Стълбички. Врати. Аз врата. Аз съм врата. Добре, на къде трябва да уходя. Мразя лабиринтите, просто мразя ги. О май. Върнах се просто назад. Май, тая врата по-добре. Не, тази. Добре, дека да... Имало е тук врата. Сериозно. Как? Мале. Добре. И тук какво се прави? Нагоре. Надолу. Надолу.
Такива неща правят. Не, стигате! Нали има стрелка на там? Той има тук да се качи. Паркур. Как според вас? Лесно. Стейдж 5. Тук са женички. Имам чувство, че те просто са взели мажите и са ми сложили перуки. Накъде? Ако се чудите защо не можеш да играеш толкова добре, пък имаш толкова много такива пък монети, защото братовчетка ми е играла от акаунта ми. Да, ние си даваме акаунтите. И е решила да ме направи да имам. Явно не знам. Аз не знам честно. Аз се върнах. Аз буквално се върнах назаде. Аз ще просто мърдата може да. Добре, може би е насам. И насам. Не е насам. Насам. Стигате! Не просто. Добре. Втори опит. Може би има нещо и трябва там да попадна. Ама как? Може това момиче да знае. Не знае, не е натам. Не. Приятели, имам много тъжни новини. Току-що буквално минах нивото и ме изкара от играта. Просто ме изкара. Не мога повече да търпя, така че ще свършваме. Благодаря, че ме гледахте и ако искате втора част, пишете в коментарите и се абонирайте за канала. Чао!